Здравейте! Тук с Митко пътуваме към село, кое беше? Турковци, където е старта на Трън Ултра. Ние сме тук на 43, което пак си е Ултра, нали, с едно повече от 42. И навън вали. Да, това е интересното днес, че ще ни вали цял ден. Но някакси ще се справим. Ето е гледката. Прогнози не може да даваме, защото никой не е бягал по това трасе до сега. Ти как го виждаш? Часове? 5 и нещо. 5 и нещо. Да, дано. Да е под 5. Сега, да. Има и табела на Трън Ултра. Много е яко тук, мъгли, красота. Това връх там сигурно ще трябва да го изкатерим. Да. След малко ще видим и другите хора на старта. Солите, няма много области, защото гледката към Сърбия е невероятна. Ще ви помоля за аплодисменти, защото благодарение на него това е човекът, който Туристическо дружество и съществува и организира събития като днешното. Разбира се, не само той е много... Дано не ни вали днеска. Готов ли си? Да, община Трън трябва да благодарим на нея задължително, защото тя ни подкрепя от самото начало. Дам думата за кратък инструктаж, който обаче дори протоколен. Айде успех! Аз съм на показ. Здравейте, добре дошли на всички. След малко трябва да се наредите зад арката, оттам ще стартират и трябва да минете през арката, за да ви отчете системата. Георги, ти на кое си? На най-късичката съм днес. На най-късичката. Имаш много време. Ние сме на следващото. Ай да снимаш. Пише, мисля с тебе да търга. Време да бягаш. По-късно. 4, 3, 2, 1, старт! Успех на всички! Супер! Айде да им върви по вода. Дано да не е много мокро. Сега може да повали малко, за да не съдя, но... Гледам и областите леко се различнаха, така че води да се оправи. И Пламен. Гледахме старта на другото. Здравейте. Манов го няма, бе. Нема ли го? Няма го, не го видяхме Манов. Значи не е станал. Манов е решил да тренира на Витоша днес. Значи не е Ама станал. имаше бая конкуренция. Имаше яки, трябваше да дойде и той да се тества, но защо? Ушите, Даниел и... Ей, Манов, ако ни гледаш, да знаеш, че сгреши. А ветровка ще слагаш ли са? Не, никаква ветровка. До старта, бе, защото ще умреш тут. Готови ли сте към? Некои са готови. 16-та. Гледай двата стрида. Двата стрия да виждам колко куц. Ти щекиш и носиш ли? Не. Аз съм си ги заредил тук отзад кобура. Ама карбонки ли На мен ще ми трябват карбонови са, ама са китайски. И тежат повече от алуминиевите. Я да някакво обяснение как се използват. Знаеш ми е драго. Как става? Да, уж бива. Айде, перничка машина. Привет. Радомирска. Радомирска, извинявай, аз ги бъркам, брат. Те са, щати. Смъртни врагове. Какво беше с... Не. Ама с заплахите почваме и Да. такова. Добре. Здрасти. Знам, че лошо бият в Радомир. Без Радомир не знам. Вчера между другото гледам една реклама в Перник. Да. Снимка, бе. И пише, млякото тук ни е най-доброто. Не бихме излъгали точно в Перник. Къде е? Кюсен дил. Добро утро.
Ай, момчета, успех. Айде, Да се Захари. видим на края на финала се видим. Ей, по трасето ще се видим. Трасето трудно. Ето тук претендентите за тройката. Да. Са се събрали. Ще има гонитба. Има гонитба. Мисля, че така си говорят. Да. Една минута. Заредили ли сте си трака? Да. То тук там маркировка. Секунди! 20 секунди! Къде бе? Колко ми тежи тази раница, че въобще не... Аз колко съм отвикнал да съм страница. Да. А не е лошо да взема да свикна. 10 секунди! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Чакам тази фотографа за малко. Когато си гледам часовника да си пусна трака. Айде! Много бързат, много бързат. Дори после. Това е ултрамаратон, не е... 1 километър на година. Да. Аз се изморих. Километра от старта. Малко бързо тръгнах. Но подведе там групичката на бързатите. Тук при мене виждам Мария Николова, която е много бърза. Трябва да внимавам. Но пулсът е висок. Раницата тежи. Газът тежи. Днес ще е трудно. Но ще забавляваме. Времето за сега е перфектно. Хладно, мъгливо. Може и да завали по някое време. Ще видим. Групичката преди пак да са отлетели напред. Мене тия изкачвания въобще не са ми сила. Надолу са търкали. Ама горе. Зор. Пъй тия килограми съм качил сега малко. 86. 1000 дни живота не може да качва. Охо. Нещо такова. От тук не знам какво прави на компанията на Мария. Трябва да сме по-назад според мен. Аз лично да. Не. Тук ни се. Здравейте!
Лента на това е моето трасе. Чисто нов асфалт. Планинските бегачи не го обичат. Но аз се кефам много. Само дето грайфера на маратоните страда. Аз докато си гледам в краката, поне зрителя да види нещо. Аз съм на 150. Аз съм над 150. В момента? Да. Това мен е нещо, като ми е накипка надолу, не ми го чита правилно, като го дигна нагоре май. Абе, аз се усещам, като гледам как дишам. Да. Поддишането всичко. Трябва малко успокоя се. Да. Ти пердаш и напред. Не, че. Много време да се пазва. Когато стана цили после, ще натисна. Защото в принцип правя грешка да много да натегам в началото и после се бавя. Това много приятел ми изпраши. Ама то по принцип не бягам много, в смисъл доста по-малко не бяга и то е 90 кг. Ще го видим. Опа, включвам се от прекрасната гора над Симеоново. Да ви кажа какво стана. Кадрите от Трън са до тук. В един момент камерата просто отказа да работи и така и не съм снимал до края. Иначе бягането беше доста тежко за мене. Още на 20-тия километър фалирах леко. Накачването след обращалото на ждрелото и оттам ми беше много трудно. Това изкачване, което е сравнително бегаемо, доста ходих по него до самия връх, след което на спускането реших да внимавам, защото малко преди стръмната част на връх Мали Руи крампирах доста неприятно. Единият адуктор крампира, при което трябваше да спра, да разтягам. Так му бях изпреварил 10 човека от късите дистанции с идеята да съм по-бърз на тясната пътека, но те ме минаха докато си оправях крампата. И след това спускането беше много яко, но аз внимавах и така финиширах в сравнително добро за мен време, около 5:30, малко под 5:30, за което съм доволен. Все пак доста малко тренировки на трейл. Пък и с моите килограми, които наближават 86, тези изкачвания не вървят никак леко. Другото, което може би ме затрудни, беше влагата. Беше изключително мокро. Дъжд не ни валя почти никъде, но въздуха беше много влажен и се дишаше трудно. Та така. Трън отмина. Сега следват следващите предизвикателства. Като най-скоро е Родорок в източните Родопи. Очаква се да е много топло. 60 км, което отдавна не съм правил толкова дълга дистанция, но ще видим.
намерих малко кадри от камерата, която се е включила тайно в колана ми. Ще ги пусна и тях, ако на някой му е интересно. Това е от мен. Чао и до скоро! Спускане ли? Не знам. За първи път идвам тук. Хо-хо! Хо-хо! Ако искаш да бягаш, да те пускам. Здравейте! Тук нагоре ли сме? Нагоре, да. Баирче. Повървя аз. Потичахме. Не, като духи. Коста бе. Аз спрях. Тък му загряхме малко тук. Тези другите момчета и едно момиче избягаха много. Тук кой знае каква пропаст има. Така, където ви удобно и внимателно, че малко терена е по-така. Добре. Той не се и вижда, да. За никъде не бързаме. Дет се вика, има къде да се трошим. Той, като изгърмиш краката на първото спускане, тук внимай, че пропада. Тия наклони много ги мраза. Тук сме по задник. Този див честен сяко. Може да спра да набера малко. Какво яко мирише. Аз нося тук едни желирани бомбонки. Цъкам си от време на време. На пункта, ако има нещо за хапване. Ще видим, не знам какво предлага. Айде бе! Няма почивка. Няма почивка. Ние сега трябва да спуснем повече, отколкото сме качили. Здравейте! Здравейте! Водичка, електролит. Какво предлагам? Аз ти казах всичко. Кога може да пие малко? Мерси. Давай, 10. Как е, Тони? Добре. Да, аз съм 102. О, Янко!